Загражден. Едно село в полите на Родопа, от всякъде оградено от върхове. Мълчанието постепенно превзема домовете на хората, изоставени в търсене на по-добър живот. Историята им се пази. Все повече от скали, планини и върхове и тези къщи с плоски камъни керамиди по покривите. Загражден. Тук някога живота е кипял, а днес часовника бавно отмерва минутите. Днес темпото е друго, но хората са същите. Загражден е чисто християнско село. Обаче, тук сме потурчени от турци. Защото тук границата, турската граница е била тук над 10 км на горнище, извън селото. Там, дето бяхме днес, оттам нагоре още, така чак на върха. Там са били казармите. Дотам е била турската граница там. И тук фактически сме попадали в турската граница. Ние сме попадали в тяхната такова. Обаче, макар че е българско такова, обаче турците са заели границата чак там, до там. Значи попадаме в турската територия. Да, ама после България си е върнала границите. И те тогава в това време са потурчили хората. И там се ги караме, в който не иска да приеме вярата, турската вяра, и там едно много дълбоко даре. И са го кръстили. И сега още местността си е Геур даре. Геур, знаеш кой е? Геур е българин. Неверник. Неверник. На него му казват Геур. Значи той не вярва в нищо. Така? Аллах не вярва. Така. Склони бе, човек. Склони да отървеш мъките. Вярата си не сменям, Ходжа. Не искаш ли да приемеш турската вяра? Ви главата ти режат и те фърнат в това дълбокото даре и ви приемаш турската вяра. И те с един-двама, като направят така и другите вече приемат. Къде ще идиш? Като гледаш, че му режа главата и го фървя там кожи, ти нямаш изход. Преди години фотографа Никола Иванов търсил идеалния кадър и попаднал тук. Запечатал един миг. Минало време кадъра вече бил спомен, но топлината на един човек, споделил залък и покрив с непознатия, още била в съзнанието му. Затова в навечерието на Рождество Христово неколцина приятели на Никола събрали пари, закупили продукти и отишли да споделят радост и дума с жителите на този малък край. Така покрай празника надничаме в делника на хората от село Загражден. Основно училище Паисий Хивендарски беше кръстено училището. Ето го. 4-етажно училище с всички кабинети пълни. По всичко си имаш отделни кабинети. Значи днес имаш такова физика. Отиваш в кабинета по физика. Следващата част имаш химия. Вземаш си чантичката, отиваш в кабинета по химия. Всеки час местиш си кабинетите. Отиваш си в специалния кабинет, където са обзаведени. Специално за този предмет е обзаведен кабинет. 68 година беше в строеж, когато аз бях в 9-ти клас. Вече бях завършил. Започна строежа. И по време на ваканциите, когато идвахме в ваканцията, понеже ние бяхме много деца, 5 брата, и идвах да работя. Тук, когато те строеха, за да изкарам някоя надница, и тогава ти си редовен работник, отсъствал след 2-3 дена. Значи, от моите 10 дена ще вземеш ти 2-3 дена, значи ти ще ми ги платиш. На ръка ми плащаш, че 3 дена си отсъствал, за да ти е пълен месеца, да не те режат от премиите за таковато. Значи надниците им плащат и така, който имаше, не му стигаха и плащат. Какво си правил по тази сграда? Ти какво си строил по тази сграда, като си идвал надници? Ами строеха нагоре, бе, етажите, бе. Тухли, бе. Тухли си носил? Да. Ами тухли носиме, той имаше аспел, които ги слагаш количките на аспела и ги дигат. Отдолу си имаше кабинка, който имаше човек, който го
Оператор на Оператора качва ги и празните ги слагат и ги пуща надолу празните и пак ги до там. Ходиме, товариме, пак на Аспала ги качваме. Това е помощното стопанство към основното училище. Тук вместо да фърлят отпадъците от кухнята, които таковат, хранеха си прасета, после да ги кладеха и готвяха на децата, което месо не се плащаше от родителите на децата. Иначе всеки родител се плащаше месечната такса на детето, а това помагаше в по-евтиното хранене на децата. Кокошки си имаха 50-60 кокошки, носачки, които ги гледаха пак тук към помощното стопанство, имаха си яйца. Децата, което се можеше, се ползваше рационално. Сееха картофи, дори помощно стопанство към училището. Децата ги водеха да сеят картофи, да копаят, да вадят есента, да си го вадят и пак те си го ядеха. Картофа. Децата си готвяха, но децата ядеха. Значи се нещо се правеше с тези деца. А сега какво правим? Сега нищо не правим. Хайде, фани го! Вкарай го там в кокошарните. Хайде, имам и други гости имам. Нека да ти дават. Да, дават. Няма нищо. Браво 200 години да живеете. Чухте ми? Да. Още много живот имате още. Там има и работилница нататъче към по-трудово, която е обзаведена с машини, които банчици бичат, децата бичаха, учеха се, работеха там, кой съндъчици, кой така, каквото и учителя кажат. Всички деца ще правим съндъци, фактически. Другите, като свършат с съндъците, ще правим закачалка. Таковата и всичките работят едно и също децата. И по това ги оценяха оценките. По изработката. Компютри имаше обзаведени, бяха всички кабинети с компютри. Значи децата можеха да работят на компютър още тогава. А колко деца има в това училище? Над 100. Над 100? Над 100. То до 12 клас ли е било? Не, до 8. Само до 8? Основно училище. От 1 до 8. Ага. Няма да мога да се сия корема. Няма да мога. Ще ни разкажеш ли къде сме? Какво е това тук? Кое? Къде сме сега? Това са на училищния двор. Това са уредите, които играехме по физическо. Едно време какви бяха нормативите да минете по физическо? Нормативите имаше един кон, който беше 2 метра и дълъг. Кой не трябваше да го прескочи, всеки ученик трябва да прескочи коня. По-малко имаше коза. Пак така. Трябва пак с трамплин отскачаш, фърваш се и прескачаш. Ако не можеш, оставаш на поправителен. Значи коремното задължително, гръбното след това да се завърти като слънце така на това, ама сега не може. Коя година го закрих да спре да функционира? Бая отдавна беше. Чакай сега да ти кажа, чакай сега малко. Някъде към около 2000-та година. Към 2000-та година. А сега в Загражден има детска градина. Детска градина само с 3 деца. Да. А няма училище. Няма училище. Само детска градина. Само детска градина с 3 деца. Паша, дядуша му сложи сено. Айде, моята. Айде, моята хубава. Моята. Милата ми. Милката ми кравичка. Айде, браво. Браво на тебе. Ти искаш ли? Искаш ли, моята? Айде. Айде и на теб. Айде, моята момиченце. Айде, моята. Айде. Не да ме блъскаш. Защо толкова се носи турва в водата? Моята прабаба си помни, че името си помнеше, даже тя била дете. Помни си, че е била кичка. Тя е била кичка. После се е прекръстили на Фатме. Това турското име е Фатме, а като таковато,
разказваше женичката на майка. Майка ни е обясняла, защото аз не съм е запомнил тая старата баба. Вика, помниш ли си името? Кичка е била. После се е кръстил Фатме. А майка вика, ами аз вика, в това време аз съм се родила и нямам българско име. Аз съм си Затие. Майка си беше Затие. А после вече А така, ти нейното дете е Йордан. нейното дете е Рамадан. Рамадан. Рамадан от Рамадан на Йордан. Ти сега по паспорт как си? Данчо съм. Данчо. Не съм Йордан. А даже не си Йордан, а си Не съм Данчо. Йордан, направо съм си Данчо. Ама това по възродителния процес ли са ти сменили? Да, бе? точно така, като бях в 10-ти клас. Аха, ти си бил Рамадан Значи тогава? 9-ти и 10-ти клас карах Рамадан, а в 11-ти вече карах Данчо. И тогава вече курсовата предупреди всичките съученици, които са в курса, да не вземе да се базикат с мен, че съм се прекръстил. Да няма проблем с властта. Така. Учителката предупреди учениците, обаче не в мое присъствие. Да. После ми казаха приятелите, че тя ги е предупредила. Значи твоята баба, дете била Кичка, се е кръстили Фатме. Фатме, Майка ти си има само турско ама име, не, тя вече а са... после ти от Рамадан Данчо. Ама те са приеми вече вярата. Те са принудително приеми вярата. И вече няма. Не ги хожат. И вас караха ли ви да приемате вярата? Не. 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 Просто ти казват вече си Данчо. Аз вече бях завършил и бях в АПК-то на стаж. Отивам да ми дадат вече бебешката след 20 години, които карах стаж в АПК-то, че съм карал стажа при тях. Отивам да ми агронома да ми подпише бебешката и агронома ми категорично поставя въпроса. Ще ти дам бебешка, че си изкарал стажа, а ако си се прекръстиш, смениш името. И викам, ама ти нямаш никакъв проблем, защото брат ми пък му се роди дете в момента и му казаха, ще ти запишеме детето, ако се прекръстиш и детето го на българско име сложиш. Няма проблем. Значи едно време турците насилствено на Гюрдере са Ама турските ние, имена. когато ни предложиха, ние доброволно приехме. Да. Ние си приехме без насилие. А насилие не е имало тук. Не. Само насилие имаше при турците. Да. Там се задаха проблеми. Тук е мало изнудване. Ако искаш бележка, трябва да си Данчо. Да. И ако искаш да ти дам бележка, трябва да си... Да. То няма изнудване. Кой изнудване? Това не е изнудване. Тие, които са фактически до 70-ти набор, имат по две. И даже и 70-ти нямат вече по две. Там ражда се вече, то тогава вече влезна такова. И направо тук моите нямат. Твоите деца как се казват? Моите се, Станислав е големи беше, а Костадин е малки. Да. Нямат втори. Нямат да. втори имена, не са и образвани. Даже не са и образвани. Ама са мюсюлмани. Как да Вярват. Ама вярват във всичко, бе. Във всичко вярват. Вярват в Господ, вярват и в Аллах. Обаче да знаеш, че е едно и също. Всичко е едно и също. Природна сила, Господ, Аллах, Бог. Силата е една. Няма две. Една е. Както ни казаха долу бабата и дялото, който е на смяна. Ние се молиме, а който е на смяна, ние ще се той е. молим, а зависи кой е на смяна. Така. Така. Ние се молим на Аллах, а пък да бе Господ на смяна, да бе силата природна на смяна. Това дават помощ на болните на възраст. Ти, понеже си много стара, ти си най-старата в Загражден. Най-старата ти. На 93. 4 карам. Фанала 94-та година. Да, карам 94. Тя е най-възрастната от цялото. Най-стара съм. Моята братовчетка. Ама не. Нали? Не. Ти си моята братовчетка. Ние сме братовчетки. Така, ето. Аз ти държа чантата и ще я оставим тук. Невестата ще се оправя. Ще покаже каквото се доневи. Тя ще извади и ще покаже. Това е младо, бе, то аз се не сатам. Да се не сеташ. Ние се не сетаме, ма в заядене се сятаме.
Много неща. Вещата трябва да е. Леща. Нико. Да. Ето. И Гледай шарман. сега, гледай. Олю, Да, тя ти показва. ето. Много Консерви, две. Консерви. Няма свинско. Няма, това не е свинско, това е телешко, защото те са се съобразили, че идват родопите и може да ни ядем свинско. Фасол бял. да го продава. Няма да го продава. Ще го готви, ще ядеш. За тебе са Ва- доняли тия момчета За от... тебе, за тебе. Ние сме братовчета, да. Да, бе, за тебе. Затова съм ти Тия довел от на момчета, тия братовчери. двете момчета. Да. Абе, виж сега Да, какво ще кажа. добре. Тия две момчета са ги донесли. От техно име е подаръка. Аз ги От вода само. София. Бати Данчо ги е довел, Аз само ги защото си вода. най-стара. От най-възрастната па си и болна. Да, и на други ще ходят, Ето. дето са болни, носят подаръци. Ходихме гледай. на Адибе, на Седа. Гледай. И на нея ходихме. Сирене, всичко. Сирене, Ние да. сме много, бе. Некъде. Много, гледай. И Поглед. нас това Не, много. И кашкавал има и сирене, има и Да, и кутии. други кутии, има и Ето, веро. за мине, вафлички, за децата, като Да, дойдат да има да за ми всичко. подаряваш, гледай. Айде. Ти се оправи вече. Да. Готов ли си ти вече? Добре. Ето Тия се деца питаш са ли? от София, тия Ако момчета. трябва сахата, питай ако някакъв въпрос. Да. такова. От Да, От София са, от София. София са. Аз съм от София, той е от Лом. Да, То е няма от Лом. значение. И сме се запознали и да решихме И Добре. са Ти решили си се да оправи. ходят в селото на 12 На човека. 12 човека ще ходят. На 12 човека ще ходят да подаряват такива много Такива радости. чанти, всичко е еднакво. Ой, Чантите на всекога е еднакво. Което има в едната и в Ами другата. има. А, Виж какви има хубави хора. Добри. Тия момчетата. така. Ами, тази женичка, която беше 94 години, която ти Да. да отидахме пред малката, слабичката женичка, тя има два сина и дъщеря. Един е син много години боледува, много години, повече от 20-30 години беше болен. Тя го е гледала. Да, тя се гледа, сега се грижеше за болния син. На тая, която на снахата, неговият мъж беше болен. Аха. Да, на тая снаха, която сега гледа Сега бабата. нея гледа. Да, тя гледа нея. Тя се грижеше за сина си. Стой, не дей става. Не, стой на стола. Седи, те ще те снимат, стой. Аз ще ти връчам чантата, седни на стола. Стой де. Седни на столчето си, седни. Където си беше, седни. Не, няма да седаме. Той ще снима, няма да сяда. Ще те снима, гати, давам чантата. Заповядай. Това е подарък от моите приятели, които... Не, аз ще ти го тура. Снимаме го вече. Стой, добре, пусни го сега. Айде, готово. Готово. Това е подарък от нас двамата и от още доста хора, които помогнаха финансово. Благодаря, баби, ни много ви благодаря. А на изгърбената баба, дет ходихме, Да. тя е много дейна, Ама... много подвижна. Тя, подвижна. Не виж, че са на... И да, ама виж, шеташе едната стая, другата отпред да дойде, това да ни донесе. Ама да, бомбони, да Бомбони вземе да това. ни Тя, почерпи до другите стаи. ходи. Да, ама не спре. Не спре, ама така ходи. Ама не болна е. Не може, бе. Не може, бе. Тя на може. колко години? Ами над 80 и тя е над 80, ама... О, ти си грозна станала, хем грозна и хем чоранка. Не го дигай, тя пирна ще го вземе. Въпросът само да снимат, че чантата ти е дадена, че не сме излагаме. Връчена е. Не, бе, че те носят. Кажи му от кого е това само, моля. Това са от тези приятели и техни приятели, които са събрали на собствена начала пари. От никакви дружества не са. Те са събрали пари и понеже мен ме познават, решиха да обадиха се, да ви ще ги приема и да ви ще им съпровождам да минат по болните. Докато се пенсионира, беше си на работа, ходеше си, даже и като пенсионер пак си походи някоя година на работа и изведнъж каза, ние добре, не може с краката, не може, и докато се излазаш от двора, сега не може изобщо, да излазе. Е така на леглото. И той на леглото. А Пирина и пенсионерка и продължава да работи. Тя работи във временна заетост, защото е пенсионерка по болест.
по телково решение е пенсионерка с право на работа. Трябва и още 2-3 години да се стаж да се пенсионира и назначиха докато се пенсионира, ще работи в местото чистачка. Елате, ако ни тук, до вратата, няма де. Тая чанта заповядай, не дигай. Те са галабиндини. Това са хранителни продукти, които са се събрали хората. На всички болни сме минали в Загражден. Сега от Киро идваме. Това е плетачният цех, който караха волна, предеха на място, плетеха, шиеха, кроеха и всичко изнасяха за чужбина, износ. Работеше. Знаеш ли, по една фанела даваха на работниците, те бяха компютърни, модерни фанели, които не всеки можеше да ги носи. И те на работниците само по една. И аз бях отишъл в Крамиковци за желязо и като му видяха с тази хубава фанела и те всичките колко хубава фанела, нямаме как нас да nauредиш. И понеже пък аз знам, че не мога да ги уредя и че не дават. Повече не можеш да вземеш. И събличам фанелата, хвърлена на масата, викам, ето вие, вземайте фанелата. Викам, не мога да ви уреда. Вземайте моята. Това беше само миг от живота на хората в Загражден. Един ден, няколко срещи, няколко думи. Нищо особено. Малко усмивки и запечатани мигове. Тези мигове, които ще разказват на хората след нас, че ни е имало, че сме от този род, от тази земя. Много неща си казахме с кадрите, други неща останаха. За да може всеки от нас да отвори албумите, да погледне предците си, да им благодари за това, че ги е имало, за това, че и нас ни има.